Кое от двете си, човече? От глинените древни дни до днешните времена железни ти стигна с вестни висини и слезе в океански бездни. Чрез Пушкин, Гьоте, Айнщайн, Грик, Толстой, Юго, Рембрандт, Бетовен, с дълбока почет свеждам лик пред гения ти свръхмисловен. Кой стигна ледната луна и я съгря с дух човешки? И кой в безумната война покри земята с рани тежки? Кой друг проклетник, зъл и див, на дявола се цяло обрече и пълни днес света с взрив? Не ти ли, озлобен човече? Ти хвърли атом в този век, ти сътвореният от глина. Проклинам те, античовек, за смъртоносната лавина. Проклинам в теб жестокостта, греха, мъста, ръката тежка. Ах, как е зажагнял света за радост и любов човешка. Всеки иска да лекува. Всеки иска да лекува в този хубав Божи свят. Устарели да губа, че не е навек и млад. Да тъгува, който няма изживени младини, радост не познал голяма, не изпитал сладини. Аз не жалвам, не тъгувам, не проклинам старостта. Цветни сънища сънувам, в чуди светове летя, че в младост ум не губих, за богатство не лъмтях, на тракийки се налюбих, на хора се наиграе. Мари, моми, черно ока, не лъжи ми, мори, сина, не лъжи ми, не лъжи ми, мори, сина, хайде, де. Мари, моми, черно ока, не лъжи ми, мори, сина, не лъжи ми, не лъжи ми, мори, сина, хайде, де. Пестоносници, клеветници, мръсници. В него ще прекарам, докато съм жив.